Моята майка нищо не ми е дала. Баща ми също. Наболяло споделяне. Нали така? Привет, привет. Често чуваме от хората, че техните родители не са им давали достатъчно любов, подкрепа, материални неща. Такива все родителите трябва да дават. Но нека се запитаме какво всъщност означава да даваш. Предполагам, че всеки от нас осъзнава, че ако не са били нашите родители, ние изобщо е можело да не съществуваме на тази планета. Ма изобщо. Без значение какви са те, те са ни докарали на тази планета, на тази земя. Да обаче, пък от една страна, да те родят е само едно начало на един много дълъг път, по който родителите се опитват да те насочат, да те подготвят за живота. Много често те дават от себе си без да очакват нищо в замяна. Винаги са давали и възпитавали така, както те са били възпитавани от техните родители, с единствената надежда, че ние някога, когато пораснем, ще имаме по-добър живот от тях. Много е важно да оценим усилията на нашите родители, дори и те да не са съвършени. Всеки от тях носи тяхната история, опит. Не можем винаги да ги разберем. Било им е трудно, но вместо да се фокусираме на това, което не сме получили, може по-добре да се радваме на тях. Да не забравяме, че ние сме частица от тях. Родителство не се измерва в материални неща, а в това, че те ни дават любов и подкрепа, когато те могат и както те я виждат. Много ви моля, споделете вие какво мислите за връзката с родителите. Дали мислите, че аз съм права? Благодаря. С вас беше Мариана Хил.